Здравейте, аз съм Марко Тонев Стренджер и днес искам да ви покажа нещо много симпатично. Наскоро Ozon.bg започнаха да продават в България едни плакатчета, които са малко по-интересни от стандартните плакатчета, най-вече защото са метални. Става въпрос за така наречените poster plate плакати, които сега ще ви покажа. Аз съм си купил два и сега ще ги отворя, за да ви покажа за какво става въпрос и защо ги намирам за толкова интересни. Тоест, доживяхме, правим анбоксинг на плакат. Нали, това искам да кажа. Ето така. Това е плакатчето. На пръв поглед виждате плакат с така, доста симпатичен принт, господин Iron Man. Този плакат е с размер 45 на 25 см, като специфичното при него е, че е метален. Това цялото нещо е една метална пластина и от долната страна имаме залепен, закачен по-точно. Закачено едно магнитче, което се хваща на стената с лепенка, залепите си го за стената и штракате плаката на него. Ако стената ви е с такава материя, че не може да си залепите магнитчето, в комплекта има и пиронче. Най-обикновено класическо пиронче. Ето инструкциите за монтаж. Ето английските инструкции за монтаж всъщност. Залепенката и така нататък. И това е плакатчето. Като виждате, изглежда доста приятно. От вътрешната страна на плаката има няколко неща. Имаме номер на партидата, имаме плакат на подпис на дизайнера, имаме подпис на човека, който отговаря за продъкшъна на плакатите и имаме холограмна лепенка, която гарантира автентичност и качество. И да, метал. Много симпатично изглежда. Сега ще погледнем другия, който е с Батман. Батман! Марко. Ето го и Батман. О, чакайте, че светлината направо. И отвътре пак имаме стандартните неща, магнитчето, серийния код, подпис на дизайнера и човек, който отговаря за производството. Въобще плакатите изглеждат много яко, виждате на стената зад мен Джим Рейнър, който дълги години краси стаята ми и мисля, че е време Джим да си отиде и на негово място да се появят тези два плаката. Другото готино, както казах, те се закачат с магнит на стената, така че можете много лесно да си ги пренареждате. Ако имате няколко плакатчета, може да си ги сменяте. Но най-якото е, че това е плакат, за който нямате нужда от рамка, той си готов, метален е, няма нужда от рамка и може да си го снапнете на стената. Така, сега отивам да ги закача и след малко ще се върна да ви доразкажа какво е станало. Така, плакатите са закачени, както може да видите зад мен. На камерата изглеждат малко по-малки, отколкото са в действителност, но така или иначе плана е до тях и под тях да има още. Супергерой много, но просто финансовата страна на нещата е леко ограничаваща, но в идеалния случай там ще има минимум поне още два плаката. Минимум поне още два. Като аз така както го виждам, жената котка, Спайдермен, Капитан Америка. Много poster plates 8.
Да, мен лично много ме кефат и са много готино. Закачането с магдиче, закачането с пиронче е окей, в смисъл пирона се забива директно в магнита и след това в стената. Иначе, нали, ако стената ви е от подходящ материал или няма да ви се налага да ги местите скоро, може просто да отлепите лепенката и да залепите магнита към стената, а ние тук скоро ще пребоядисваме, затова предпочетох да ги закача с пирончета, но иначе може и да ги залепите директно за стената. Да, това са Poster Plates, аз определено съм фен и скоро планирам колекцията да стане малко по-голяма. Това бях аз, Марто Тонев Стрейнджера и до нови срещи!